Come here now, girl. И здравейте на всички, аз съм Митко, тук при мен е Фокси и един човек, който не снима, обаче помага да дефюзвам бомбата, йей! Сега ще играем. Ами, ето това, май. Да. Нека да започваме. Миналия път успяхме да атакуваме една бомба, сега съм им го дал на български. Това ще е урок по български, ако не успеете, разбирате ли? Просто вие сте някакви, трябва сте някакви болъци, ако не успеете. Това е урок, урок за първи клас, разбирате ли? Окей, сега ми зареждаш, чакай малко. Така, нека да видим. Тя играта принципно трябва да се играе на английски, обаче понеже ние сме басяки да играем на български. Окей, да, значи почваме. Тук нямам жици между другото, чекайте да дали имам жици. Не, нямам жици. Значи имам такова, имам символи и едно такова с номерца и бутон. С какво да почнем? Символите. Символите, добре, значи първият ми символ е Ж, голямо, главно Ж. Чакай, чакай, къде те е символа? Чакай сега, да обяснявам. Първият ми символ е Ж, голямо Ж. Втория ми символ... Голямо Ж, защо ти голямо Ж? Втория ми символ е С, Е, заедно с едно ръкописно написани. Третия ми символ прилича на... Прилича на... На сутиен. И отгоре има нещо като око. Да, намери го, да. И третия ми е С и заобиколен от кръгче. Сега, кое да цъкам първо? Значи сега трябва да цъкне... Ще ти кажа. Добре, имаме 3 минути, да знаете. 4. Саймон каза. Повтарям ви ги, Ж, С, Е, сутия с такова с окол отгоре и едно С. А, сутия с тик си, бе. Ай, ти тъп ли си, бе? Трябва да четеш преди да такова, защото един таймаут съм. Давайте, аз не мога да го чета това. Нещо видео, това. Аре, бе, на български е това, бе. Знам, бе, чакай. Това малко напрегвам се. Напрягам се. Добре, имаме 3 минути да направим един бутон, едни цифри и едно. Също дека за обиколено с кръгче. Така, после? Чакай, мале човек, напрежение съм, пак? Ай, давай, бе. Напрежение съм, бе. Сутиена, суто е, ето жъто. Не, сутиена стиски. Да, ся? Жъто ли са, ето? Фак. Жъто ли са? Ето. Yes, така. Ся, номерцата. Ся, serial number. Имам една единица и имам 1, 2, 3, 4. Едно, две, три, четири. И на екрана ми изписва едно. Ага! Добре, какво там... Давай. Така, на екрана ми изписва едно, имам 1, 2, 3, 4. Айде, ще умра, бе! Казвам. Мирай, бе, битко! На втората позиция. Така, да, точно така. На втората позиция, сега. Сега е цифрата 2. Ако бомбата има повече от ако е цифрата 2, значи сега е бутона на втората позиция. Добре, сега. Сега, какво правя? Сега 4. Добре. Айде, така, и сега ми е... Аре, сега ми е пак 4, пак ли на четвъртата позиция да цъкам? Ами, чакай. Ще умре, бе. Това е последната стъпка ли? Не, предпоследната. Аре, ми какво? Какво бързо? Какво ти е? 4. Същата позиция, на която натиснахте във втора стъпка. Значи, добре, и сега ми е... Последната и ми е 1. Кажи какво да направя? Отсета бутона с числото, което натиснахте в първата стъпка. В първата? Окей, готово. Сега имам бутон жълт холд. Миналия път само заради този бутон избухнахме. Давайте. Така, бързо давай, че имаш половин. Не мога да намеря бутона! 3 секунди имаш. Аре, не! Чакай, ето го! Така. Давай!
Давай! Какво пише на бутона? Холд! Не, фак! Не, избухнах! Съжалявам! Трайнах го, човек! Добре, ама добре се представихте, урок по български имате четворка. нека сега пак да се пробваме с тази бомба. Искам да го минем, човек. Искам да докажете на света, че знаете български, човек. Искам да кажете, да докажете на света. Искам да докажете на света, че знаете български. Окей. Сега имам пак такова цифрички, бутон аборт и бутон е жълт. А не, бял е. Бутон аморт. Добре, бял бутон аборт. Дед пише на него. Аборт е тук. Бутонът е синия, не? Не, бял е. Бутонът е бутонът е жълт, кажете. Ако бутонът е бял и пише аборт. Ако бутонът... Рада, я ти търси за символите. Задръж бутона. Така. А какво пише, какво е къпцата на... А, синьо. Синьо. Опа. Пусни го сега? О, Феликси! Така, сега имам символи. Така. Това. Първия ми символ е С, щупен, така, С с обратно, С на обратно с точица вътре. Да. Второто ми е едно Е с две точки отгоре. Обърнато на обратно Е с две точки отгоре. Ага. Третото ми е звездичка. И четвъртото ми е О с чертичка надолу. Звездичката черна ли или бяло? Нали? Черна? В смисъл вътре е бяло, ама е обградена с черно. Ага. Значи... Какво беше? Значи... С обърнато с точка, Е обърнато с две точки, звездичката и Ото с чертичката надолу. Някой ми пише по Steam. Обърнато е с две точки? Да, след това. Обратното са и точката по средата? Не! Оф! Мисля, че е това, ама все пак. Звездата или Ото? Кое? Звездичката... Не, какво тъпли си! Добре, Ото е! Ото! След това! Звездичката или Съто обърнато на обрат? Аре, битко, давай! Аре, не ти какво правиш, е? Дай ти нещо, помагай! Не знам да тискай нещо! Избухнах. Явно моите приятели, дами и господа, не знаят български. Явно знам това с бутоните! Ай, човек, имаш цяло писание на български, не на английски, на български. На български, човек, не на английски, да беше на английски, но той е на български. Сега слушайте нещо. Слушайте нещо. Сега имам една тактика. Примерно, ако имам жици, ги казвам на Райан, той ги търси. Ако имам, примерно, някакви символи, ги казвам на Митко и той ги търси. Така ще стане по-бързо. Чухте ли ма и двамата? Добре. Добре, ретри. Опитваме се за трети път да дефюзне втората бомба, така че бъдете внимателни. Значи, този клип няма да го спра, докато не дефюзнем тази бомба. Дори да стане един час клипа, не ме интересува, че е дефюзнем. Така, Райане, имам жици. На брой са 1, 2, 3, 4, 5, 6 жици. Две жълти, една синя, две черни, една бяла. Добре, казвай. Колко жици имаш, колко жици имаш? Шест. Шест, две жълти. Две жълти. Една синя, две черни и една бяла. Добре, номера на серийния номер е начетно. Начетно ли е на серийния номер? Имам жици, не сериал номер. А, начетно. Боб. Пише Боб. Пише Боб. Имаш ли жълти жици? Да, имам две жълти жици. Добре. Има, колко жици имаш? Колко жици? Шест имам общо. Отрежи... имаш една бяла? Да. Отрежи четвъртата жица. Поред отгоре надолу? Да. Не. Как?
яко е! Да не искаш да кажеш да отрежа бялата? Не, отрежи четвъртата жица! Ми, отгоре надолу четвъртата я отрязах и нищо не стара. Ими, добре, имаш ли червени жици? Не! Отрежи последната жица. Добре, сега имам нещо като GPS. Не GPS, нещо като някакви точици, някакви не квадратчета. И с две зелени кръгчета и един триъгълник, който се мърда. Това не знам. Нещо като Pac-Man. Да. Опиши ми къде са кръгчетата. Значи кръгчетата. 1, 2, 3, 4. Значи първото кръгче е на четвъртата редица най-долу. Второто кръгче е на петата редица. Трето поред, ако ги броиш отгоре надолу. И триъгълничето е горе в дясно. Другото на пета позиция, третото, отгоре надолу като ги броиш и триъгълника е горе в дясно. Триъгълника къде е? Горе в дясно. Дай наляво. Така. Долу. Така. Само наляво. Си мислял колко пъти да дам наляво, дадох един път цял пощ. И до края на това. Нищо не става. Дай едно долу. Така. Едно надясно. Не, провалихме го. Добре. Паника. Добре, имам жълт бутон, който е ход. То ще се провалим, ясно. Обаче поне ми кажи ти какво да правя с бутона. Охари, бутон, жълт. Ход. Пиши на него. Hold. Где? Не ход, hold. Hold. Ако бутонът е чакай. Задържам ли го? Чакай. Права помощ? Ми търса. Виж бомбата дали има повече от две батерии. Откъде да знам? Тя няма батерии, тази бомба. Не има, май. Не, няма. Няма никакви батерии. Ако какъв е бутона на цвят? Жълт. И пише холд. Имаш 10 секунди. Бутона жълт, държни и го виж. Абе, ако бутона е жълт, умираш. Така. Задръж го и какво е бак? Не, умрях вече, то оставаше много малко време. Добре, слушайте сега. Това е на български, просто се опитваме да го дефюзнем. Значи, вижте сега, ако щете на китайски си го посъдете, обаче в момента... В момента... И как ще го направиш? В момента снимам клип и... Даже на Фокси, после Фокси ще направи клип. И аз ще ви кажа какво да направите. Значи, слушайте сега. Имам... Значи, това за трети път го фейлваме. Слушайте сега. Търсете 24/7, разбирате ли, всичко да знаете. Това е български език, motherfucker. Това не е английски, за да го провалите. Разбирам да е английски, да сте слайп английски. Обаче това е български. Аз ще го направя много по-добре, даже ран. После ран ще снима клип, ще виж как ще го направя. Така. Добре. Така, вижте га, имам жици, аз имам жици, това казвам за Митко, имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 жици, а за ран казвам, имам един квадрат обърнат настрани, не знам как се казва това, тази фигура, забрах и името в момента, която има син, жълт, зелен и червен цвят, и червеното мига, сега, двамата търсите, Митко, имам... една синя, не, две сини, една бяла, две червени и една жълта жица. Какво да правя? Ама искаш да кажеш жици като нормални или искаш да кажеш... Да, жици като нормални жици. Хубаво. Значи, колко жици са? Шест. Шест. Има ли жълта? Да, една. Има ли чакай? Няма чакай! Една жълта, жици ли две? Една. Една.
повече от един, от една бяла жица? Не, само една. Има ли червени жици? Да, две. Оф. Ако няма жълти жици, последното... Ама има, има една жълта жица. Ради, ти набери ли нещо за джойстиката, одето? Не. Ще е жилто ми, не знам. Ай, казвай какво да реш. Една жълта и една бяла. Да, една жълта и една бяла, две... Една жълта и една бяла, държава четвъртата жица. Поред отгоре надолу. Да, ми... да, най. Да, стара, така, Райан е ся. Райан и Митко. Имам, един квадрат обърнат на обратно. В смисъл, не обърнат на обратно ми квадрат, обърнат лекичко настрани и... Символи ли са? Да. Не, не са символи. Цветове са, цветове са. Имам синьо, жълто, зелено и червено, което мига. Това е Саймън каза. О, бъде. Ага, значи това е Саймън, Саймън каза. Това дето в едно квадрат, че има нещо като ромб. Да, той е ромб. Имам синьо. Да, и какви са цветовете? Синьо, жълто, зелено и червено. Окей, значи сам. Червено ли ти премигва? Да. Имаш ли страйкове? Страйкове смисъл? Ми, полюхи се. Така си мислих той не. Не, не, нямам страйкове. Натисни синия бутон. Значи, виж сам. Така, синия бутон го натиснах. Така сега какво го правя? Имаш ли червено примигване? Имаш ли червено примигване? Имам червено и след това синьо. Имаш ли сега червено и синьо? Червено и синьо примигване, точно така, сега какво го правя? Цъкаш жълто. Не, какво правиш? Имам един страйк. Еми, тук пише така, тук каже жълто. Червено и синьо в жълто. И той е ранглия зелено. Натисни червено пак. Не! Имам още един страйк, съм мъртъв. О, да, върни страйка, фак! Зелено. Червено. Червено. Митката си тъп. Добре. Добре, ще пусна друга бомба, няма да е тая. Няма, ще пусна друга. Ще по-пусна! Не знам, човек. Смисъл, тук имам сезон 2, The Basics. Something old, something new. Double your mem... Double your money. Е, това ще играе. Double your money. Така. Маш, ти няма да се превърш ми семейство си скоро. Ай, човек, ако това го фейлмте... Ако това го фейлмте, спирам клипа. Ако го дефюзнем, пак спирам клипа, защото стара много голям. Обаче... Това, ако го филмате, човек ще му обича и ще види всички как добре не знаете български. На мен. Така, само да ми дойде тока. Така. Това е трудно. Имам два бутона, едни символи и едни жици. О, жици, моля. Така, имам една, две, три, четири, пет, шест жици. Така, има ли жълта жица? Да. Колко жици има? Пет жици? Шест, шест. Шест. Има ли жълти жици? Да, има една жълта жица. Добре. Има ли... Има ли... Отържи четвъртата жица. Отържи четвъртата жица. Чакай, има ли бяла жица? Бяла има, да. Има бяла жица. Що не ме слушаш, отържи четвъртата жица. Еми, иска си да умре човека! Добре, спрете да спорите и ми помогнете да е дефюзна. Отържи четвъртата жица. Не, еми добре, ако сега умре за жица... Ей, стара, четвъртата жица стара, така. Добре, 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 тихо ся, тихо ся. Боля ви се, убедете се и да ме тумам. Имам символи. Една свещ, едни свещи, дет не са запалени. Едно П, обърнато наобратно и това ето трябва да е дупчетата от малко отцветено. Едно С, нормално С, не обърнато на обратно, с точица вътре. И черна звезда. И черна звезда. Значи незапалени свещи, какво друго? Незапалени свещи, едно П, обърнато на обратно и отсветено в черно. Да, нещо като П. С точица вътре. И черна звезда. Черна звезда, смисъл. Черна. Oh.
името им. Кои са последните ти думи, които искаш да кажеш преди да умреш? Искам да кажа, че вие не знаете български и ще снимам трета част, където ще успеем с един човек поне да влизаме една бомба. Така, кажи си какво да правя. Боли ме главата. Айде казвай какво да правя. Идвам. П. Кое? Пъто? Не. Ало? Така. Аз мога да ставам от компа, защото ще ми малко ми да спа, честно така. Оф, слушай сега, поне да мина две минути тук да свършим, кой па няма да ставаш сега. Сори, ама ще трябва да ставам, защото ще да спа наистина, честно така. Окей, Умързя масата. Хубаво. Умързя масата. Качи клипа, после, качи клипа, го гледам, качи лято, чули. Не запалени свещи, така. Да, чух. Да, стараха не запалени свещи, сега по-дълцък. Чао. Чао. Не запалени свещи. Чао. След това. Имам една минута. Б. Фо Б, бе, има П, не Б. Б. Не, не стана. Имам един страйк. Слушай, смисъл имам два страйка и сега имам още един страйк на разположение, казвам какво добра. Съто с точицата или това, или звездичката, черната. Съто с точката. Добре, сега звездичката или пъто, брато бе. То е пъто. Звездата и пъто. Не, беше пъто и звездата. Добре, дами и господа, тия... Както видяхте, не знаят български. И сега за да им докажа, че аз знам. Сега ще играем с Митко и аз ще му казвам какво да прави. И той ще. Да, и той, да, ти вие, господи, той ще рейпне. Той ще рейпне, честно ми казвам. Значи сега, надявам се този клип да ви е харесал, въпреки че не успяхме да дефюзнем нито една бомба. Спокойно. Другия епизод ще дефюзнем нещо. Спокойно, бъдете спокойни. Ще дефюзнем нещо, аз ви казвам. Ако не дефюзнем нещо, ще се прекръста на Митко. Този епизод ще го кръсиш фейл епизода. Ще окръсна моите приятели над български. Така, надявам се клипа да ви е харесал, как тия тук се провалят и не могат да ми кажат специално той. Значи, а клипа ви е харесал, може да го харесате и да напишете. И да напишете моите приятели не знаят български. Че моите приятели не знаят български. И да, ще се видим следващия клип. Ами, това е, чао.